YouTube, здравейте! Георги Янков тук с нов опит да направя най-якото видео, правено някога за недвижими имоти. Може и да звучи амбициозно. Но, ако не успея, поне се надявам да помогна на някой от вас. Днешната тема е изключително интересна и е била интересна в много от годините назад в развитието на пазара на недвижими имоти, тъй като постоянно са правени видеа на тази тема и са писани много статии. И това е наем или заем, или по-скоро казано, дали е по-добре да наема недвижим имот или е по-добре да си купя недвижим имот. След малко ще разгледаме повече детайли и се надявам на края на видеото всеки един от вас да има отговор на този въпрос. Но преди това, знаете, че за да продължа да правя тези видеа, имам нужда от вашата подкрепа, за да може този канал да продължи да се развива. Така че, моля ви, знаете работата, едно палче, сабскрайб, ако не сте се абонирали и респективно много ще се радвам на вашите коментари, без значение дали са позитивни, негативни или неутрални. Пишете отдолу коментарите за това. Какви са ползите, които получавате от тези видеа и от това видео конкретно ще съм ви благодарен и ще ми помогна да правя все по-качествени видеа. А пък знаете ли, някой ден може да направи най-якото видео за имоти в България. Започваме! Днес ще си позволя да направя нещо, което рядко правя, а именно да излезна от общите рамки на пазара на недвижими имоти. Сега ще видите какво имам предвид. На пазара на недвижими имоти е все по-трудно да се открие мечтаният имот, същевременно обаче все повече купувачи излизат на този пазар, за да търсят този мечтан имот. Ясно е, може би всички знаете, навсякъде се дъвчи всъщност откъде идва тази хиперактивност при купувачите. Постоянно получавам и тези въпроси в моето ежедневие. Хората или очакват инфлация, или очакват нещо да се случи с еврозоната, т.е. да се повишат цените и не трябва да забравяме нещо, което е изключително важно за нашата географска ширина и това е модата. Така или иначе, проблема с намирането на качествен имот и с хиперактивността на купувачите, тук мога да добавя и всъщност негативните лихви по депозитите и респективно нарастващите такси в банките, което правят все по-неизгодно да си държиш парите в банката. Така че, така или иначе, въпросът е на масата, няма имоти, хората са на пазара, търсят постоянно да купят имот. Къде е решението? На база конюнктурата и всичко, което се пише по медиите и всичко, което хората четат и гледат, все по-често получавам един въпрос, който без значение как е зададен, означава едно и също нещо. И това е как да си купя имот, качествен имот, в тази лудница в София. Искате да знаете отговорът, нали? Не можеш. Предполагам с този отговор ще разочаровам много от вас, но ключовата дума в този въпрос е хубав. Как да си купя хубав имот в тази лудница на пазара на имоти в София? Хубав за всеки е комбинация от два вида фактори. Едните са общи, другите са индивидуални. Общите фактори, най-вероятно, всички сте запознати с тях. Това са локацията, това е типа строителство, това е етаж, това е състояние, това е близост до градски транспорт, до метростанции и така нататък. Индивидуалните обаче характеристики са тези, които отговарят на личните предпочитания на всеки един човек индивидуално. Тези индивидуални характеристики обикновено са свързани с битови въпроси. Това може да бъде конкретен блок. Искам да намеря конкретен блок в квартала. Искам да имам охрана, искам да имам затворен комплекс с двор, искам да съм близо до родители, искам да имам две бани или искам да имам три спални. Това са вече индивидуални предпочитания, които всеки един определя сам за себе си и нямат нищо общо с пазара. И всъщност какво се получава, когато съберем общите и индивидуалните условия, на пазара такъв имот не съществува. Или ако съществува, за него чакат 2, 3, 4, 7, 10 купувача, които искат оглед и респективно ако го харесат, искат да направят оферта. Какво правим в една такава ситуация? За съжаление се получава единственото нещо, което се случва в реалността и това е започваме да правим компромиси с онова нещо наречено мечтан дом. Понякога се получава и намираме някакво компромисно решение, но понякога не. Другата микротема, на която искам да обърна внимание, това е вечният дебат, вечният въпрос, с който започнах, а именно наем или заем. Нали сте гледали видеа, чели сте статии по темата? Там винаги се търси подволът еле. Или, иначе казано, как да намерим повече плюсове на тезата, която защитаваме. Ако защитаваме тезата за заем, търсим повече плюсове в тази насока. Ако защитаваме тезата за наем, търсим повече плюсове в тази насока. Тази битка никога няма да бъде спечелена от нито една от двете страни. И ако трябва да разделим всички участници на пазара, за една част от тези участници 100% ще бъде по-добре да бъдат под наем, а за останалата част 100% ще бъде по-добре да купят собствен имот и да изтеглят този въпросен заем. В повечето случаи тези специфики са оформени от много строги предпочитания на клиентите от двете страни. Но, внимание, поглеждайки общата рамка на нещата, има един много различен прочит на въпроса, който днес искам да ви споделя. За да продължим напред, първо ще се опитам да изредя причините, или поне повечето от тях, поради които ние искаме да купим имот за собствено ползване. Първото е, имаме нужда от повече място вкъщи или трябва да сменим района поради определени специфики.
След това преминаваме през имаме унаследени пари и искаме да си ги вложим в нещо наше. Или нещо, което е много познато. Трябва да купим нещо на децата. А това е много яко. Не искам парите ми да потъват в наем. Трябва да си имам нещо мое. Ето и няколко интересни. Искаме да си го направим по наш вкус. Или не ми се занимава с наемодатели. Абсурд. Това е много актуално в момента. Имам достъп до кредитен ресурс и е добре да се възползвам. И много, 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 много други. Когато изреждам, между другото, винаги завършвам с други, защото това го научих в учебника по маркетинг 10 клас. Както стана ясно, имаме много причини да купим един недвижим имот. Често те са емоционални, понякога икономически, а понякога чисто практични. Аз съм много прагматичен човек по природа и може би това е причината да разгледам въпроса от тази гледна точка. Ето как изглежда за мен въпроса, решението на който аз не избирам дали или, а избирам и. Първо ще ви запозная с моето решение и след това ще разгледаме всички причини, които изредихме за покупка на имот, как изглеждат през призмата на това как аз съм решил въпроса в личния си живот. Без значение дали искам да се преместя, дали имам достъп до кредитен ресурс, без значение дали искам да вкарам семейни пари или да оставя някакъв актив на децата, за мен решението е следното. Започвам с това да създам списък. Какъв списък? Списък на перфектният профил на имота. Записвам вътре големина, квадратура, тип строителство, локация, състояние, видови площи вътре, допълнителни екстри, които искам. Описвам всичко вътре и си създавам профил на идеалния имот. Готови ли сте? След като създам този списък, започвам да търся имота и познайте какво. Наемам го. Та-дам! Защо? Тук вече повечето хора са Защо? Ето няколко причини. Първата. Шансът да намеря имотът, който представлява на база списъка от характеристики, които съм написал, идеалния профил за продажба на пазара, клони към нула. Номер две. Дори да го намеря на пазара, което е буквално изключено в момента и включително и в повечето случаи от развитието на пазара, но да приемем, че го намеря, възможността цената му да бъде пазарна е много под 10%. Номер 3. Ако съм го закупил и съответно аз и семейството ми имаме промени във всички параметри, които сме заложили в идеалния дом, защото се е променил част от ежедневието ни, което се случва при много от семействата, това означава, че трябва да влизаме отново в тежка процедура при продажба и покупка на нов имот, който отново да отговаря на новите изисквания на нашето ежедневие. Четвъртата причина, която искам да ви споделя, е, че бих наел този имот вместо да го купя, е специфика на пазара през 2021 година, но е нещо много важно. Под наем ще живея за доста по-ниска цена, отколкото ако придобия имота чрез покупка. Гарантирам. Сега, не ме разбирайте погрешно. В тази връзка може да има много хибриди, в зависимост от сценария, който разглеждаме. Например, някои хора могат да изберат да останат в жилището си, въпреки че са им се променили ежедневните им нужди. Други имат възможност да преминат към покупка на ново жилище, след като са се променили техните нужди, но да не продават старото, а просто да го отдадат под наем. Има и такива хора. Имат финансови възможности, имат достъп до ипотечен кредит за втори имот. Защо не? Разбирам и съм напълно съгласен. Моята отправна точка тук при този казус е чисто и просто практична. Защо казвам практична? Защото за мен имотът за лично ползване трябва да обслужва единствено и основно комфорта на хората. Тоест аз съм възприел хипотезата, че не бих искал нито аз, нито семейството ми да робуваме на един имот и въпреки това да трябва да се съобразяваме с всички други трудности, които локацията или спецификата на този имот ни носи в ежедневието, с които трябва да се справяме. Например, много често срещан пример е пътят, който трябва да изминават хората, за да може от тяхния дом да достигнат до училище или детска градина на техните деца, респективно след това до работа. До тук добре. Избрах си имота, намерих го на пазара на наеми, нанесох се и ми отне точно 9 дни цялата тази галимация. Всичко е финализирано, преместване, изчистване и се радваме на новия си дом. Сега какво обаче трябва да направим? Трябва да се върнем малко по-назад в видеото. И първо, да видим дали моите пари ще потънат за наем и дали моята стратегия пасва на всички причини, поради които хората купуват имот. Започвам с това, че имаме нужда да смениме района или имаме нужда от малко повече място. Най-хубавото нещо на тази стратегия е, че изборът на пазара на наеми е в пъти по-голям от избора на пазара на продажби. Тоест съвпадението между пазара и характеристики на идеалният имот, в който искам да живея, в който искам моето семейство да живее, могат да бъдат в пъти повече съвпаденията, отколкото ако излезе на пазара на продажби. След COVID, голяма част от наемателите работят онлайн, респективно са извън София. И в момента на пазара на наеми има избор и наистина могат да достигнат до качествен имот на добра цена. Да, ама тук идваме в следващия момент. Добре, бе, аз имам наследени пари, какво? Трябва да потънат в наем ли? Честито, имаш наследени пари, ще свършим хубава работа с теб. Сега вече имаме възможност да закупим недвижим имот, който има пазарен потенциал
а не емоционален. Този, който е свързан с моят мечтан дом, нали помните? Ако трябваше да вкараме тези наследени пари в имот за лично ползване, водещата логика там щеше да бъде емоцията. Т.е. щяхме да вкараме пари в имот, който не винаги можеше да има добри пазарни параметри, а щяхме да търсим да удовлетворим някакви емоционални наши желания. Ако поеки инвестиционен имот, фунията ни е доста по-широко отворена, имаме възможност да разгледаме пазара през различните икономически логики, през различните призми, да се обърнем към цифрите, към логиката, да елиминираме емоцията, да махнем ретроградния Меркурий и в крайна сметка да направим една сделка, която ще има супер логика от инвестиционна гледна точка. Инвестициите са цифри, личната покупка е емоция, а емоцията е най-лошия съветник в бизнеса. Искате да оставите нещо на децата? Много добра идея! Поздравления и погледнете предната точка. Така ще оставим на нашите деца инвестиционен имот с потенциал, а не имот, който ние сме купували за неща, които ние сме харесали, които е много вероятно нашите деца да не харесат и да няма търпение да се отърват от този имот и да го продадат. И окей, вие ще кажете ми да го продават като искат. Добре, чудесно, но защо трябва да ги натоварваме с още една транзакция допълнително, при положение, че този имот може да отговаря изцяло на всички инвестиционни характеристики и той винаги да бъде добър инвестиционен актив за тях. Тук дори можем да включим алтернативни варианти, защото има много хора, които имат алтернативни възможности за инвестиции в недвижими имоти. Дори и да имате пари на куп, можете да решите да ги използвате в различни видове инвестиции, които носят много добра доходност, което отново ще ви свърши работа, ако сте наели имота, тъй като докато живеете в мечтаният имот, защото, както говорихме, на пазара на найем има много, много по-голям избор, можете да инвестирате наличните си средства там, където се чувствате комфортно, може да имате добър контрол и респективно може да генерирате добра доходност. Вместо отново да се върнем към непечеливща стратегия, а именно да направим емоционална покупка, която може да ни лиши А от добър актив на пазара на недвижими имоти и Б от допълнителна доходност в тази алтернативна инвестиционна възможност, която някои от вас може да предпочитат. Когато говорим за найем, обикновено хората казват: не, абсурд, не искам парите ми да пътуват за найем. Е, познайте, решихме и този въпрос. Няма да пътуват за найем, защото тези пари ще бъдат инвестирани в покупка на инвестиционен имот. Спецификата на инвестициите, разбира се, е обект на друг разговор и може да го направим в друго видео, или може да гледате много от видеята в нашия канал, там е залегнато много в различни видове теми в дълбочина, но така или иначе, ако направим една много елементарна справка, ако доходът от найема на имота, който сме купили с цел инвестиция, покрива найема, който ние плащаме, за да живеем в мечтания имот, тогава нищо не потъва никъде. И вълкът сит, и агнето цяло. А какво ще кажете да ви добавя и опцията, в която найемите от инвестиционното жилище надвишават найема за жилището, което вие ползвате? Ето един практичен пример по въпроса. Купуваме един 4-стаен апартамент, разделяме имотът на два и найемът от двата двустайни апартамента гарантирано ще бъде много по-висок, отколкото найема, който вие ще плащате за 4-стайният апартамент за лично ползване. Изглежда добра математика, нали? Найема от инвестицията вече е по-голям и включително факта, че сме наели имот, ни дава един положителен паричен поток в сравнение с това да купим инвестиционен имот. Минаваме на следващото. Ще мога да си го направя по свой вкус. Да, съгласен съм на 100%, тук може да имаме леки проблеми и леки притеснения, но това, което ще кажа, отново в този пазар с добър избор на добри имоти на найеми, има възможност да откриете качествен имот с много добри довършителни работи, който със сигурност може да пасне на вкуса на доста от претенциозните дами или господа. Тук мога да говоря 100% от личен опит. Следващото нещо, през което минаваме, не ми се занимава с наемодатели. Тук също може да имаме проблем. Само че аз ще ви кажа моята лична философия. И тя е: когато наемам имот, първо наемам наемодателя. Сега ще обясня. Много е просто. Ако не си допаднем с наемодателя, няма значение какъв е имота, просто няма сделка. Дори и всичко вътре да е топ, аз съм наясно и знам колко важен елемент от качествения живот в апартамент под наем е наемодателя. И затова съм взел такова решение за себе си. Първо наемам наемодателя, разбирайте, наемам, много е важно да си паснем, и след това обръщам внимание на имота. Приближаваме се към финала. И то е: имам достъп до кредитен ресурс и сега е добър момент да го използвам. Да, факт е, че е така. Банките са основен катализатор на този пазар в момента. Да, от една страна не е нужно да взимате този кредит, но пък ако имате достъп до него и решите да се възползвате, може да се изгради една много добра инвестиционна стратегия на база нещата, които говорихме до момента.
И така, уважаеми приятели, доста неща разгледахме, но това не е универсална формула. Не работи за всеки, не работи за всяко населено място, не работи за всеки пазар. От друга страна, е важно да разгледаме модела и да поразсъждаваме върху него, за да се опитаме как можем да го приложим в нашия личен контекст, в пазара, в който се намираме, в населеното място, в което живеем. Ако следвайки модела, цифрите на пазара, на който се намирате, работят, може да постигнете един много добър баланс между това да имате огромно качество и комфорт в личния си живот и респективно да създадете една много добра инвестиционна стратегия, която във времето А, на първо място, да изгради добри парични потоци за вас и Б, да ви гарантира, че ще изградите добро портфолио от инвестиционни имоти за вашите бъдещи поколения. Убеден съм, че с много хора ще сме на различно мнение по този въпрос и съм готов да отговарям на въпроси под това видео, без значение от какво естество са. Въпреки това реших да споделя тази стратегия не защото работи при мен, а тя при мен работи, а просто да дам различна гледна точка, че има различни пазарни модели, които са измислени на пазара, прилагат се на пазара, работят за много хора и най-вече, отново нещо, което казах малко по-рано в видеото. Аз вярвам, че имота трябва да обслужва комфорта на хората и техния личен живот, когато става въпрос за лично ползване. Оттам нататък единствено трябва да обслужва техните парични потоци, респективно да има добър финансов резултат от инвестициите в този имот. Искрено се надявам някой от вас да успее да направи по-добра сделка както за себе си, така и за своето семейство. Това ще бъде моят най-голям подарък от това видео и от информацията, която споделих с вас. Това беше хора за днес. Отново ще се видим канала. Подготвил съм много интересни теми, що се отнася до наем или заем, покупка или наем. Аз съм на разположение, пишете с въпроси отдолу, ще се опитам да отговоря на всички. До следващия път. Чао, пазете се, бъдете здрави, успехи и до скоро!